Теле? Чакай сега, аз ще внеса. Колко яко. Видяхте ли го? Може ли аз голям ръце? Мамо, я да я на малко парченце. Клекни долу. Клекни долу. Его там шарана. Клекни долу. Клякай. Дай още. Не, клякам. Как ми се иска да погавля видрата. Това е много сладко животинче, ама много опасно. Много сладко. Тинче, много е опасно. Те види направо ще изпиша водата. Дай сега и да друг.